Дами и господа, сега ще ви пренесем в дома на една от футболните ни звезди и капитан на националния отбор, Кирил Десподов. Защо е бил на ръба да прекрати футболната си кариера? Колко дава и колко отнема славата? За отношенията с феновете на ЦСКА и несбъднатите мечти. Даваме думата на Десподов и моят колега Валери Генов. Разбрах, че си тренирал освен футбол, бил си добър в баскетбол, в тениса на маса, в атлетиката. Защо обаче реши конкретно футбол? Ами аз съм спортувал много неща като малък, като всяко едно дете. Играех тенис на маса, да, опитвах се да игра, нали? Баскетбол в училище, футбол, но като цяло повече играехме в футбол и повече ме влечеше топката. Знам, че и брат ти е тренирал и се занимавал. Имахте ли такава вътрешна конкуренция тук вкъщи? Кой ще вкара гол повече? Той много ме пазеше, защото той беше централен защитник и десен бек играеше. Аз играех напред. Взимам топката и почвам да го лъжа, обаче той винаги ме пазеше. А иначе си беше голямо ренде. След това отивате в Ловеч, били сте в пансион. Бях на 11 годишна възраст. Брат ми беше по-голям и, нали, тогава баща ми каза или двамата отивате, или нито единия, защото тогава не искаха да ни делят. Беше наистина тежко изживяване, защото давам ти пример, 80 човека на етажа, две бани. Аз най-малък на етажа. Добре да и всеки приема отива, спортува, изпотява си, какво правиш? След тренировка всеки се къпе един, изчакваме се, един по един, един като редица, да. И аз като най-малък винаги се къпах със студена вода. За мен никога не оставаше топла вода. Но пък това нещо ме е изградило като характер. Аз в началото исках да се прибирам. Аз звънях на семейството ми, искам да се върна. И тогава Чичо ми ме разубеди да остана и да пробвам. Той ми каза тогава много хубави думи, които няма ги забравя никога. Нали? Цял живот няма ги забравя и съм му благодарен за това нещо. Ако искаш да се прибереш в Кресна и да миеш коли на автомивка, нали, няма проблем, прибирай се. Но ако искаш да стане човек от тебе и да стане спортист, известен и да постигаш някакви неща, остани, пробвай. Припомняш ли на Чичо ти тези думи? Даже наскоро си го говорихме това нещо. На бъдни вечер с баба ми и с моето семейство, с баща ми и майка ми си говорихме за тази случка и се сещахме. Това беше един такъв момент, който 50 на 50, баща ми дори беше тръгнал с колата да ме взима. И аз му се обадих и му казах, оставам, ще пробвам още една-две седмици. На 15 години вече Стоичков ти дава шанс в Първа лига. Какви бяха първите изобщо уроци от негова страна? Ба Тицо, аз така понеже му казвам, той ме научи на доста, доста неща. Натискаше постоянно, държеше се строго с мен. От една страна да ми калява характера. Но този човек е невероятен мотиватор. Това е човека, който влиза в съблекалната и футболистите го гледат в очите. Само в очите и мълчат. Как лично към теб те е мотивирал, например, да направиш тези по-смели крачки, които в началото всеки един юноша нормално е да е по-скован, по-притеснен? Казвам ти, много се притеснявах. Особено първите тренировки, първия месец, дебютния ми матч. Прати ме да загрявам и 70-та минута ме извика и ми казва, слушай, влизаш вътре, лъжеш, центрираш, биеш удари, без да се притесняваш. И 20-те минути, които играх на мача, той само ми пляскаше отвънка и браво, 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 браво. Това ти дава криле, да, за едно дете това ти дава криле. Някоя забавна история имало ли си с него? Играхме веднъж с Черноморец в Бургас и преди мача имаме разходка. Тогава ба Тицо ни събира да ни говори нещо. Обаче минаваха и други хора и някакъв човек. Стоичков, Стоичков, да се снимаме, да се снимаме, да се снимаме. Той само го погледна и вика, шш, ти на кой говориш, бе? Я чакай, не видиш, че говоря. Е, казват, целият отбор, смях. В Гърция сме и ще ни води на пицария целият отбор. За първи път видях такова нещо. Готвачката в пицарията го видя, излезна, падна и искаше да му целуна краката. И той се дърпа и я дига, нали, да стане, защото тя жена, нали. И я дига да става и тя не, и се разрева, жената искаше да му целуне краката. Е, това като го видиш, направо ми пълни сърцето, нали, такъв българин. Казваш, че трансферът и Фудогорец е един от най-добрите
трудните моменти в живота ти заради реакцията на феновете на ЦСКА. Отчиташ ли някаква твоя грешка в отношението си с тях? Не, никаква вина не усещам, защото аз когато съм играл за ЦСКА, съм си оставил сърцето и душата на терена и те са го виждали тези хора, те затова и толкова много ме обичаха тогава. Аз нямам вина, знаеш ли защо? Всички знаеха, че имам проблеми с Калери, че нямам отбор. Никой не ме потърси да се върна. И аз до ден днешен, то ми кажат, нали, защо. Аз им казвам, хора, вижте, аз това, че съм в Лудогорец, не значи, че в момента мразя ЦСКА. Напротив, аз съм много благодарен на ЦСКА, защото аз от този отбор направих трансфер в чужбина. Виждал съм, че дори при провокация, при викове, скандирания, които иначе са обидни със сигурност, ти не реагираш. Има хора, които това нещо ще ги съсипе. Нали, трябва да бъдеш силен характер, за да минеш през това нещо. Защо да реагирам? Да ти кажа, правил съм го. Правил съм го и няма никаква полза от това нещо, нали, да дразниш и да провокираш феновете. Предполагам, още ти е болезнено обаче престоя в Италия. Те просто е така си ме купиха, защото трябваше похарчат ни пари. Не разбирам, ако го дадеш толкова много пари за един футболист и този футболист на тренировката е един от най-добрите, защо да не му дадеш шанс да играе? Когато отидох в Калери, първо, че ми смениха позицията, второ, бяхме 9 нападатели. Изключително некоректно отношение от тяхна страна. Спряха ми доста трансфери в хубави отбори. Те просто бяха алчни за пари. Имаше сериозен интерес от Бундеслигата от един отбор, който съм се срещал два пъти с него, нали, и сме разговарали. И ми спряха един трансфер в Франция, първа лига. Най-важният ти гол до момента, дал ли си равносметка кой е? Срещу Македония е един от най-важните ми голове. Ние знаехме, че това ще бъде нещо повече от футболен матч. Всички знаете как свиркваха химна. Мене това най-много ме жегна. И ние ги победихме и защитихме България. Как гледаш на последвалите публикации, че двама македонци са победили Македония? Те, ако ги питаш, тях и Роналдо ще си препишат. Аз мисъл, несериозно е. Аз, че съм от Кресна и е близо до Македония, значи и така казват, нали, македонския край, значи съм македонец. На моя паспорт пише бяло-зелено-червено, нали? Предполагам, помниш онази прословута реплика за космонавта. Шегуват ли се още близки приятели с тебе? Тук хората покрай мене, които са, те знаят, че аз не се обиждам на това нещо. Дори наскоро за рождения си ден получих подарък от един от масажистите в националния отбор. Космонавт, нали? Моята глава сложена, нали? И съм го приел изключително позитивно и съм се смял, нали? И му казах, това ще си го закача в къщата, да знаеш. Мечтата във футбол, която не си сбъднал още? Да игра шампионска лига. И с националния отбор. Да играем на голям форум. Знам, че майка ти гледа много мачовете. Тя ли ти е най-верният фен? Майка ми гледа, допреди това не знаеше за какво стана въпрос в футбола. Като видеше матч и го сменяше. След като започнахме да играем ние с брат ми, почна да следи. И сега вече като игра аз, тя не пропуска мач. Брат ми е най-големия ми критик тук сега, нали, защо подае, трябваше да я биеш, не виждаш ли, че вратата ти е отворена. Но те са хората, които ти казват искрено нещата. Как си представяш твоето семейство и на какво би искал да научиш децата си? Аз искам да имам поне две деца. По принцип не съм аз човек, който трябва да ги учи, той живота ще ги научи. Аз мога да им дам някакви съвети и да ги предпазвам от неща, които са лоши за тяхното развитие. Ще се опитам да им предам това, че никой не ти е дължен в живота. Като какъв характер би се определил ти? Упорит, твърдоглав, добряк и над? Упорит и добряк. Знам, че харесваше предаването Стани богат. Обичаш ли да предизвикваш себе си, познанията и няма ли да те видим на стола на богатството? Абе, да ти кажа, не знам дали съм за там аз още, но преди да излезе за вечерам или ако си вечерам вкъщи също, си пускам BTV да гледам Стани богат. Фен съм, нали, на предаването, мога да се научат много неща. От какво се страхуваш? Аз имам клаустрофобия, която е така доста трудно се справям с нея, нали, но по хотелите винаги съм на първите етажи, защото не се качва в асансьори. У нас е много широко разпространено мнението, че футболистите мислят повече за коли, жени, дискотеки, отколкото за играта. Какво обаче остава скрито за хората? Това, което те не знаят. Това клише винаги ще го има. То е създадено вече и това няма да се промени. Нали, аз мога да говоря само за себе си. Кажи сега ти за себе си, да. Как кажи, ходиш ли на дискотеки, колко пъти? Клишето е, че това се случва едва ли не всеки ден. Не, абсурд. Това няма как да се случи просто при мен. Никакъв шанс. Значи аз съм излизал преди, когато бях на 18-19 години и бях едно от дете, пубертет, нали, който гледа моите връстници и искам да съм като тях, нали. Но сега вече последните няколко години, 3-4 години, как да излезна на дискотека, като аз тази година от януари месец до 4 декември, как съм започнал подготовка до 4 декември, аз съм почивал 4 дни.
нали, 4 последователни дни. И то беше след катастрофата в Грузия. Е, представи си каква почивка изкарах. Постоянно сме по пътищата, постоянно сме по държавите, обикаляме мачове, нали? Това не е професия, аз не го казвам да се оплаквам. Но има много решения, които са, дето се казва, зад кулисите. Когато си навън, внимаваш ли какво правиш, кого си хванал за ръка? Аз имам приятелка, човек до себе си, който много обичам, и като излезам навънка си го държа за ръката, не се притеснявам. Аз не се крия, просто не е обявено публично и аз смятам, че това е по-правилното. А тя как се справя с твоята слава? Това са неща, които ако почнеш да се вманячаваш в тях и започнеш да четеш, да обръщаш внимание, кой какво казва, ние живеем за хората, ние си живеем наш собствен живот. Усещаш ли я като човекът с главно Ч, понеже говорихме по-рано за семейство, за деца? Ние сме от почти 2 години вече заедно, така че нещата си върват лека по лека напред. Малко хора знаят, че ти опитваш и да помагаш на други хора, без да го афишираш публично. Тези неща, колкото по-малко се знаят, толкова по-добре, защото аз го правя от сърце, не го правя да се знае и да чакам нещо да се случи след това. Когато едно такова нещо се знае, според мен, това е мое лично мнение, то почва да става по-късно вече. Нали? Аз правя доста дарения, които понякога и семейството ми не знае за тях. Дарявам и за деца, и за болни. Наскоро дори ремонтирахме един покрив в, няма казвам къде, дарих пари да ремонтират покрива на черквата. Кой е иначе любимият ти отбор, извън България визира? Реал Мадрид. Кое би избрал? Победен гол в последната минута, който класира България на европейско първенство, или победен гол, с който печелиш мач в Шампионската лига? Това е ти към въпросът зададен, малко. Аз знам, че ти си искат и двете и не случайно и двете ми се иска, да. Това е гол да класира България на европейско първенство. Добре. Любимият ти съотборник? Тошко Неделев. А най-трудният ти съперник? Антон Недялков, да. Недялков ми е ние от много години. Ние сме били в ЦСКА и в Литекс и сега в Лудогорец заедно. Той просто ми знае всичко и ми е труден за преодоляване. Ти в колата каква музика слушаш, когато си? Ами слушам... Всичко слушам. Дори някой път си пускам и народна музика слушам. Наистина? Да. В колата, аз обичам много, Да. Да, като си пътувам сам са, няма да накарам някой да слуша с мене. Да. Няма да го тормозиш, да играе ръченица в колата. Да, но слушам всичко. Клишето, че футболистите слушат поп-фолк и... Не слушам само Чалга, сега това ако ме питаш, не слушам само Чалга. Кога за последно плака и защо? След катастрофата в Грузия. Ситуацията беше много тежка тогава и като чухме, че ще му правят животоспасяваща операция, аз тогава се разревах, защото аз бях до него. Какво може да те води? Водяваме някой, като ми бърбори на главата постоянно и вече не искам да слушам, нали? И той си продължава да си говори. Най-нелепият слух, който си чувал за себе си? То много слухове, то много нещо, разбираш. Чувал съм, че съм, нали, слухове, че съм гей, нали? Това беше... Просто така казвам, се смял, че направо ти казвам... Искаш да накараш твоите родители да се гордеят с... Да се гордеят какъв човек са отгледали и... Да се гордеят, че съм техен син.